И здравейте, YouTube! Аз съм RoBG и сега снимам на евентът в сървърът, както знаете. Този път успях. И най-накрая храна. Лайна. Тук има. Добре. Така, да, тук при мен е Шеймъс. Кажи здравей. Здрасти. И той след малко ще влезе. Хайде. Аз нищо не успявам да взема. Рол, Да? ще дадеш ли после IP-то? Изчакай само да свърши евента. Че сега в момента не мога. Легендарки не можах да взема. Гадост. Аз не разбирам откъде фърлят. Аз съм фул. Това не ми трябва. Това не ми трябва. Това не ми трябва и това. Това ще го сложа, за да писта място. Това ще го сложа. Това не ми трябва. Така. Легендарки, искам да ги. Знаеш ли къде останаха едни? Взеха ги. Едняйте ми, знаеш ли къде останаха? Той има някакви стълбички такива и те останаха отгоре. И не можах да ги взема. Кола не ми трябва. Тия па за коса ми. Някакви букуци. Добре. Ей. Не, нищо не взех. Коса. Гличнах се. Оправих се. Добре. Само 8 диаманта. Само 8. Много малко. Чакайте малко. Ендър. И тук няма ли ендър чест? Бати евент. Без ендър чест. Айде. Ало? Да. Тук ли си? Да. Влизаш? Да. Спринт евент. Аз вчера го минах този евент. Се опитам пак за клипа, ама не е много добър старт. Изобщо не е добър този старт. Много съм зле. Няма ми меч. Але. Какъв е това? Един как си мина през пажината, все едно няма пажина. Хакер, може би. Гати пич. Аре, няма да го спечеля. Това закон е влизна. Ама вчера аз победих на този евент. Сега мисля, че следва Warp Prank, не съм сигурен. Каквата пошенка? Стрендж, добре. 8 минути Исках да Стрендж 2. What? Добре. Така. Айде, следващия евент. Да, ето, Warp Prank. Изчакваме малко. Така. Много не съм добър на този евент, но бързо падам. На този път ще се опитам да се задържа малко повече.
Хайде де. Ето. Само да махнат стъклото. А ти бил ли си на Art Prank? В смисъл, участвал ли си в такъв евент? Да, но и аз не съм много добър. Не. Майко. Тичам си и пред мен точно се чупи блокчето. И за малко да падна. Не виждам нищо. Не. Това е някакъв джумп. Не искам да падам. Не. Тики-тики-та. Не. Знаеш ли как паднах? Нали тичам си, обикалям се един пред мене ми закрива такова и падам там. Много гадно. Ще питам дали има още евенти, защото няма смисъл, ако няма да чакам. Направо да ти давам IP-то. Да, ако не знаете, под всеки клип слагам IP-то на сървъра в описанието. Ако искате да играете. Не мисля, че има вече евенти или пък има. Ще чакам още малко. Ще видим. В чата знаеш ли какво пишат? Някой пита, къде е долу? И друг пише, на спирката. Къде е долу? Долу на спирката. Къде бе? Абе, долу на спирката, бе. Абе, къде бе? Ма не, кой го пише това? Де да знам тук някакви. Не ги знам. Сега, ще го даваш ли IP? Още не. Къде има? Всъщност. Не знам. Да, хора, мисля това да е за този епизод. Защото иначе ще стане много дълъг, докато изчакаме да влезе и... Да, мисля това да е. Дано да ви е харесало. Довиждане от мен. Кажи и ти чао. Довиждане, до нови срещи. И до скоро.